служите за Лучника го обичате? Лучника е екстра. Че Мария Росна ме пита, че викам да обядваме, Рико ме чака на гост. Направила съм лучник. И моите вика много обичат лучник. Не. Аз знае, че не се разправяте без лучник. Да се разправяме с лучника. Лучникът е екстра. И това ти беше хубаво, дето го не харесва. Нема захар, ти си забрала тиквеника, да знаеш. Абе малко ти, или не захари. Тя не захари. Майката сега, аз се критикувам също. Абе те са на... по-малко. Тя по-малко захар. Понеже са дебели парите. Не са, бе, това попило, бе, и дебели да са, това попило. И са умекнали. Малко тя не сигурно не захари тази захар. Не захари, да. Тя не е концентрат, не е концентрирана захарта. Той има един да продава и ефтино. Ефтино, ама тя е слаба. Захарта е слаба и затова. Да, добра, защото баща ти е с голямата лъжица били деца. Служими от тези. Ма той го усеща на вкус. Да ти сложа сладкиш, бабо. Бабо, няма кой да го яде сладкиш. Няма кой, ти ще го ядеш. Аз също съм изял 12 яйца, взех миналия път от бръсница, съм изял 6 само. Ти миналия път Сладкиша ние ще му дадем на него. бръсница? Идваме да се видим, бабо, не да готвите. Пералните работи или както трябва? Дето имаше ти нещо там. Всичко работи. Да питаш нещо, нали? Дето имаше нещо, да съмняваше там. Абе, понякога не се чува да ти кажа. От вода ли е като спират? Рече няколко пъти клоп. Ама кога работи, така ли? Като е пусна, само като е пусна, после не. Не. Когато спират водата, ако спрат по време на пране, нали? Аз винаги, аз сутрин пускам. Даже като стана към 5 часа, като се събуда и я включа, тя спира по-късно. Метрополи после, да се не чува шум после, когато центрофугира. Не. И изключи и вече като закусим аз си... Аз съм го нарязал. Не, половината само съм нарязал. Другата половина не беше май нарязал. Това е голямо сега това. Това ще се щупи така. Срежи го на две части. Вие сте се добили с още един апарат за кръвно. Ама той е... Той е преди този. Така ли? На баща ти като... А то от тия старите? Не, модерен сендо. Сендо. Да. Ама когато е... Той като нещо се съмнява, го донесе па него и то също. Ама то откъде е този сендо? Защото и те са хубави сендо. Кой го е купувал този сендо? Ние сме си го купили. Вие сте си го купували, така ли? Да. Преди да изкупите този. Преди този, нали, като не чуваме. Ама той не може, ама трябва да се помпа той, или има? Да, с помпа, но тя метализирано на помпата има още една. Те го рекламират Сендо, да. Сендо е също хубав апарат. Ама този с електрическата такова е най-добре, защото той ти помпа този. Да. И ние имаме един, който си го помпаме на ръка и той добре мери, върши работа. Но този е модерен. Не, този е с слушалка, не че с така. С слушалка с много хубава... От класическия, да. Класическия. Не, това са доктори за така. Те рекламират електронния. Не, дей така. Дай в една. Има. Не, дей така. Не, в тази служи от кекс. Ето, тук, вижте. Дай тук служи кекс. Слагай Лука ефтин и тиквица си. Аз сесента съм си купила. Като ми да по-ефтин, аз си купа 2-3 кила. Сложа си го на терасата ми изсъхне. И съм си го сложила в мазето. Какво да тичам лук. Като ми да трябва да купувам. Ама то от есента, нали хората като си... То есенно време става. Пуска ли то те маркета, дава ли изгодни работи тукашния те маркет или... Вземате ли си книжката на те маркет и да пазарувате? Те трябва да ви дават всяка седмица. Там пише нещо, карта, не знам какво, що. И ти си я получаваш, няма нещо. Ще си поискаш на... Ти ще си поискаш картата, благодаря, ама ти може да не всичко е винаги с карта, но има и намаление с картата. Но има много карнячетата на Свами Сем най-хубави. Там захар. Захарта е на 1,47 е сега. Не, 1,47 на те марки, те са едни цените в България. Вчера аз пазарувах. 1,60 завтра съм я купила. След вторника трябва да...
трябва да е 1,47. Тя е била предната цена, сигурно. Предната И си цена. купила Предната предната 1,60. цена. Сега е намалено на 1,47. Всяка седмица дават нова книжка, да. оферта. Все тук ги сложиш, Слагат ги, да. Ме вземи и си прегледай, аз винаги си преглеждам, винаги има много ефтини неща. По най-малко едно-две неща има, Да. които да се Не изгодят. само там пазарувам те маркет, защото кърначетата им са хубави и е 3 лева, половин кило тарелка. Ние и то купувахме много там даже сухички, печени- Крис много харесва. Печени кюфтета купувахме. Те тук може да нямат гореща фурна. Месо си купуваме оттам, винаги е прясно и хубаво. По 6-7 лева килото. И тук е рекламата, че прясно смян. Прясно месо, месото, смяно. да. И каймата от... И не само смляно, иначе бутче, нали, такава, за като взема оттам си взема месото на те маркет. Ти взема отдолу. Да ги смяна. От тук, от този долу магазин. Тук е. Аз си вземам месо от Сидренския. Ема този по-ефтин ли е? Лисидренския? Не, може да не е по-ефтин. И ми е самела. Те, защото ви Е, познавам. Те тук също ли го самелят? Вчера има 15% Тук правят готова кайма от тяхното месо. 6-7 лева месо, го има директно по-хубави меса. Аз вчера, хората по 5-6 кг вземаха, защото много изгодно. 6-7 лева е цената. Тук олиото, дето лятото го вземах, това детевенското олио, дето Да, то беше на среща, Далавера. то беше на Далавера. Дали беше по 2,19 или При апекато, дето Даже магазинчето. там. Да, там беше, това беше... И по колко ли? Беше един и... Не, 2,19, ние бяхме 2,19. купили по 2,50 с Да. ефтин, защото нали, Ефтино беше то олио. по-рано беше 3 И нещо, хубаво спът нам клица. сега. Да, дето детевенско. Аз си взема по няколко бутилки и сега вече трябва да обиколим да видим къде е какво. Но вие взимайте тази книжка и гледай вътре, има винаги има по някои неща, нали, не едно и също, което да е на по-изгодна цена. Кой знае колко викаш. Има Ще се- значение. Ние, въпреки че заплатите не са Като се големи, разсолиш винаги до се отсреща, малко да интересуваме минеш какви моста, платки. така да се разсолиш и то ще... Сиренето оттам се купуваме много хубаво, Сирене. хубаво 5 лева. 5 лева, 4,50. 6,50 е много хубаво си. 6,50. Откъде вземате Ние 6,50? вземаме От една тук срещу АПК-то много хубаво сирене. много хубаво. Ама Вземаме... детевенското ли? Детевенското не е верно. Детевенското е станало 10 лева. Така, добре, 6,50. Къде 6,50. прямо, какво, откъде е производство? От Разградско. Разград. Значи трябва да мина на това. Не видим, аз вчера съм купила от те маркета. Много хубаво. Нито е пресолено. Не Мазно, си взема хубаво. нищо. Пак ли в това малинкото Със същия, моето е със същия знак, с такъв, който Лисидренско вчера. вземахме. Това е второ качество. Ма то беше на промоция беше Детевенско 4. вземахме. Влушиха му качеството и го преувеличиха. Защото е от чисти продукти, екологично е сигурно заради това. Хубаво, но Същото ли? не ми харесва. Това е крема сирена. А? Ето, това е такова. Това е крема сирена. Какво да е сирено? Няма структура, но като от извара в скълъпане. Да. Но мирише на мляко, да? Мирише от млечно, но е с... Млечно. Правят извара и палмово масло и в кълъпи го така. Мирише Щом се на... руши, Мирише си на мляко, да. мляко, да, защото извара Значи се... същото. Щом се такава се... Да. Иначе Няма, хубаво като вкусен. на майка Мляко, сиренето... то нас Няма. такова сирене. Въртат това, Който вчера, гледа, което като взех, гледаш крави и от кози, 7 лева, но днеска на промоция на 4,80. ами то човек не прави ли сиренето, Дайте ми дето кравите парченца гледат. малко да покусна. Той продава само мляко. То така като Защото се ако, маже... примерно, ако няма толкова клиенти за мляко, мога да прави сирене, да стане важно. логично. То ще ядем каквото има. Нямаше избор. И си им А дето Защото имат той- по 3 нещо, те ги А, то са. те са Той съвсем... ще направи обосирането, той ще може сиренето да има печалба и от него. Не,